Дали това има някакво отношение към броя на хората, не знам, обаче просто Фейсбук групата също. Здрасти, Краси! Аз съм на живо. Добре. Носа. Е, там те чака. Чакай сега, кой да? Кой да хвана? Юле? Къде разпределя? Юле? Юле? Плакатите. Тези са дадени вече. Имаме такива. Дай ми подписката. Дай подписката. Давай. Давай. Не. Тези гастрите не могат да ви натискаш, дай на хората. Мен ми трябва по-добре. Да, съм изгледала няколко такива, за да могат да се...